Стотици спасени от самоубийство. Девид Уилкерсън, 1 април 1978 година. Факции из цялата страна стотици младежи бяха спасени точно на време. Обявили сме война на самоубийството и вече сме свидетели на много велики победи. В бюретин преди няколко месеца обясних как Бог ме предизвика да проповядвам за самоубийството във всяка наша кампания. Когато Бог за първ път ме накара открито да говоря на тема самоубийството, бях скептично настроен. Спорих как мога да проповядвам на толкова болна тема в кампании и с всички градове. Това послание ще се отнася само до малък процент от аудиторията. Хората може да си помислят, че раздухвам проблема. Но аз се починих на Господ. Преди около пет месеца за първ път проповядвах за самоубийството в Сполкейн, Вашингтон. От тогава проповядвам на тази тема във всяка наша кампания и резултатите са били както трагични, така и чудотворни. Трагични, защото всяка вечер поне 35 души споделят, че са били на прага на самоубийство. В Рино, Невада, 72 души признаха, че са мислили да се самоубият. На почти всяка служба между 15 и 35 души признават, че поне веднъж са правили опит за самоубийство. Тали пък не са само маса фалшиви признания на тинейджери, търсещи съчувствие. Никога. Не и когато си навият ръкава и ти покажат белезите от нощетата за бръснане. Бъркат в джобовете и чантите си и ми подават шишенце с сънотворни лекарства. Някои хлипат подробни признания за това как се планирали всичко. Момичетата най-често използват приспивателни, момчетата пистолети и ножове. Мнозина се самоубиват шофирайки с голяма скорост и нарочно губят контрол, Трагично е, защото дори 10-11 годишни деца споделят с нас сърцераздирателните си истории. Едно 10 годишно момиче миналата седмица наистина ми разби сърцето. Паднах на земята и плаках там пред цялата аудитория, когато тя ме погледна и каза: Разбира се, че знам какво имаш предвид под самоубийство. Мислех си за това през цялата седмица. Татко е алкохолик, пребиваме, мама скитосва, никога е нямала дома, тя ме мрази, никой не ме обича. Лесно е да се самоубиеш, когато няма какво да губиш. Стотици, които чуха тази изповед, плакаха с мен. В една от последните ни кампании, момиче с изключително над нормено но тегло се изправи и стърси. Ще ти кажа защо опитах да се самоубия два пъти. Тежа повече от 90 кг, а съм само на 15 години. Децата в училище ми викат изрод. Подиграват ми се. Нямам приятели. Те не знаят, но вътре в мен живее момиче като всяко друго, което има нужда от любов. Не искам да живея така. По-скоро ще умра, отколкото да бъда атракция на хората да ми се смеят. Как само се прилепи сърцето ми към това бедно момиче. Срещаме се с толкова много деца с наднормено тегло, които мразят себе си. Слава на Бог, че това момиче промени мнението си и да се надяваме се придържа към диетата, която нашите хора и дадоха. Писма и изповеди. В отговор на последният ми бюлетин относно самоубийството, в офиса ми престигнаха някои доста шокиращи писма. Ето само някои от тях. Първото. След 11,5 години труден брак, раздели за връщания, съпругът ми най-накрая се простреля в главата. Вашето писмо е най-доброто нещо, което съм чела за самоубийството, само ми се искаше някой да го беше написал по-рано. Знам, че ще помогне на други. Второто. Послание за самоубийството не би могло да дойде в по-подходящо време, защото 10 минути преди брат ми да ми донесе писмото, аз се чудих по кой начин да се самоубия. Опитах да се самоубия това лято, но приятелят ми ме хвана. Казвате, че това би било края, съд и тъмнина, но какво става с отстъпилите християни? Любопитна съм, Бог ще ме прати ли в ада заради това? Бъдете здрав и моля ви пратете отговор на въпросите ми, ако имате минутка-две някой ден. Третото писмо Последното ви послание за самоубийството наистина ми дойде на място. Аз съм от разбито семейство и съм бягал от вкъщи. Взимах наркотици през по-голямата част от тинейджерските си години. После спрах наркотиците, ожених се, роди ми се прекрасно момиченце, а после се разведох. Млад съм в Христос, но виждам, че някак си напоследък мисля за самоубийство. Мислих, че греховете ми са простени. Слава на Господа за посланието ви. Изкарвам мислите за самоубийство от главата си, ще се концентрирам върху Господ и ще отгледам дъщеря си в Исус. Четвърто. Писмото ви за самоубийство пристигна в среда около час след като ми казаха, че ученик от долните класове в гимназията мисли да се самоубие. Благодарна съм за писмото, не само защото ми се разясни ситуацията, а защото мисли, че може да бъде използвано от Бог. Като заместник учителка забелязвам, че много, много деца в контролните си са избрали за тема самоубийството. Утре ще сложа писмото в библиотеката при книгите, които учениците използват за писането на контролни. Знае, че Бог ще използва писмото ви, за да говори на точните деца. Пето писмо. Да, много добре познавам мъката от самоубийството. Стоях на тялото на внучката си, което беше изляла галон бензин върху себе си и се самозапали. След това тя живя достатъчно, за да ме увери, че е спасена. Беше преживяване, което никога не ще забравя. Думите все още кънтят в ушите ми. Бабо, колко още ще живее? Не се молих за нея да оживее, толкова и си искаше да умре. И въпреки, че не можеше да ми каже, знам, че беше намерила спасителя в пресмъртните си дни. В момента имам друга внучка, тръгнала по същия път. Моля ви, молете се за нея. Аз непрестанно се моля като родителите й. Шесто писмо. Днес получих посланието ми за самоубийството. Нещо невероятно е. Вчера сена ми ми каза, че ще се самоубие. Говорих с някой, му казах, че това не е решението. Че няма да отиде в небето и да бъде с Бог. Това е работа на дявола. Той е който иска от хората да се самоунищожат. Ще оставя посланието върху масата, така че сена ми също да го прочете. Моля ви, молете се за семейството ми. И седмо писмо. Дъщеря ми обмислише самоубийство. Дори написала писмо с последната си воля и проверила цените на погребенията, както разбраха от една от приятелките й. Една вечер се прибрах в къщи. Беше заключила вратата. Гъста на котлоните и фурната пусната без пламък. Това ме шокира. Обедах се за помощ на една служителка от църквата. Изкарах я от леглото. Прие всичко на мейтап, но на мен въобще не ми беше до мейтап. След като се молихме за изсеряване на отношенията между нас, сега поне имаме нормална комуникация помежду си. За едно контролно дъщеря ми потърсила информация за самоубийството и писала по темата, но писала от светска гледна точка, не за това, което Библията казва по въпроса, че самоубийството е убийство. Вече е и има малко момиченце. Малко след като дъщеря и се роди и казах, че както тя обича детето си, така обичам дъщеря си. Каза ми, че знае. Моля се да бъде спасена. Благодаря на Бог за чудесата на освобождение. Всяка вечер след като бях проповядвал за самоубийството, се връщах в с смесени чувства. Никога няма да мога да залича осъзнанието си лицата и трагичните изповеди на толкова много млади хора, които почти бяха отнели собствения си живот. Виждам ги в съзнанието си, лежащи мъртви от рана, която са нанесли сами или свръхдо за хапчета и се обливам в студена пот. Тръпки ме побиват при мисълта, че плащаме цената за последните 10 години на толерантност, разводи, разврат и духовна празнота сега плащаме цената. Логично е, че имаме цяло поколение от самотни, объркани деца, които се насмиват на смъртта и са отчаяни от живота. Те не са мнозенство. Далеч не. Но броят им расте. И всеки истински християнин, който не може да се разплаче поради тази трагедия, не съзнава съвсем ясно какво се случва в света на младите. Но сърцето ми също и прелива от радост заради тези, които биват изтръгнати от хватката на сатана. Исус не само спасява души, той спасява също така и тела. Млади тела, които се бяха самоусъдили на самоубийство и смърт, сега са напълно изцерени и променени. Излизат смело отпред, идват при нас от сцената на службата след чудото и ние споделяме с тях простите стъпки за това как да докоснат Исус с детинска вяра. Да видиш разтревожените им погледи, сменени от победоносни усмивки и вътрешен мир, за мен струва колкото целия свят. Каква радост е само да ги видиш там, изправени, казващи пред всички, Исус премахна бремето ми. Мислите за самоубийство си отидоха. Никога вече не ще позволя на самосъжалението да ме разруши. Свободен съм. Благодарствени писма пристигат в офиса ни всеки ден. Това са свидетелства за чудотворна промяна в живота им. Пишат за това как Исус е премахнал усещането им за провал, как е изпълнил живота им с любов, как са намерили нови приятели. Как Святия Дух милостиво им помага да издържат безнадежното положение от дома, как Исус им е дал ново усещане за собствената им значимост, и колко са благодарни, че съм се покорил на Бог и съм проповядвал послание, което е внесло страхът от Господ в сърцата им.